Това, което мога да кажа към момента е, че се работи усилено наистина за подготовката на план това как многото инвестиции, които така или иначе е ясно, че ще отидат в тези региони, и за други държави, които са в подобна ситуация, всички са наясно каква е ситуацията, всички са наясно различната стартова точка. Ние не се стремим да постигнем напредъка на скандинавските страни, например. Тоест, когато говорим за много инвестиции, ние трябва да видим в какво ще бъдат те. Как искаме бъдещите поколения в региона да имат своето препитание, да имат своето бъдеще. Понеже това е изключително голяма по обемите си дискусия и голямо планиране, защото става въпрос наистина за години напред, поглед отново към тези регионални или по-скоро териториални планове, които Европейската комисия изисква, нали така? Изисква, за да отпусне съответните средства за реформиране на икономиката. Да ни кажете сега на какъв етап са разработваните регионални планове. Ние тук сме провели няколко интервюта с различни представители. Доколкото така вече знаем, има избрани вече консултанти от страна на Европейската комисия за изработването на тези регионални планове, но кажете малко повече за тях. Да, тук е важно да подчертаем, че има такова изискване за териториални планове, които отново дават посоката. България е една от държавите членки, които са пожелали да получат помощ от Европейската комисия за изготвянето на тези планове. Това не е задължение, това е едно действие, което българските власти така проактивно са извършили заедно с други държави членки. И комисията след това вече преценява в кои области има експертизата и в кои области е по-добре и е необходимо да се наеме външен консултант. Така че в рамките на следващите месеци комисията заедно с властите и заедно с тези консултанти ще имат отговорност да изготвят един добър план, който след това отново ще си отговорност на властите, които имат свободата да решат дали това е плана, който искат да представят или искат да нанесат някакви поправки. Тоест, комисията осигурява техническа помощ на този етап, но не задължава това да е финалният резултат, който след това пак бива изпращан на комисията, която трябва да го одобри. Така че този подход за нас е работещ, той е прилаган вече в няколко други сфери преди това, така че наистина заедно с външния поглед на консултанта, заедно с експертизата на комисията от 27 държави членки, се надяваме, че ще успеем да помогнем на властите да изготвят едни добри териториални планове.